Ето сега, всеки момент нашия Airplane ще излита. И най-сетне, слава на Бога, пристигнем живи и здрави в Дубай. Да се забавляваме. Самолета, както виждате, приятели, е супер. Вижте тук за какви монитори става въпрос. Ето тук сега ще се сбера някаква картинка, ще гледам. Ето тук сега. Ето тук се намира нашия самолет в София. На жената да я пусне един филм. Да слуша. Да ти пусна ли един кичек? Всеки момент ще излитаме, приятели. Ние за първ път се качваме на самолет. المتجهة من صوفيا إلى دبي. Самолетът е чисто нов. نوجد ترحيب خاص لأعضاء سكاي وورلد برنامج وراء خاص بطيران الإمارات وفلاي دبي. يرجى التأكد أمام تعال اليد في الخزانة العلوية تحت المقعد أمامكم. يتعين عليكم نزع السماعات إغلاق الأجهزة الإلكترونية ما فيها الهواء الطيران. يتعين إغلاق أجهزة الحاسوب المحمولة في الخزانة العلوية. في حالة وقوع ضرر بجهازكم الإلكتروني إذا أصبح ساخنا ولاحظتم دخان صادر منه يرجى إغلاق طاقم الطائرة على الفور. Ето тук самолета, както لا гледате, е تحرك пълен. المقعد فاقد Това са بسبب ذلك нашите يتلف الجوال пътници. وبطاريته. Господ здраве и късмет берекета ни дава. Пътуваме. كما نريد تذكيركم أن التدخين ممنوع على متن الطائرة في جميع الأوقات. نتمنى لكم رحلة ممتعة. شكرا. И тук може да се следим реално време полета. Къде се намираме, що се намираме. Привет, Кочо. Привет, Елена. Привет, Любчо. Живи и здрави. Айде пак до година. До година заедно да отиваме на Дубай. Ето аз съм почти до прозореца тук. Благодаря ти, братовчеле. Господ и с вас да е. Господ здраве, късмет да ви дава, всички приятели, всички роднини. Да сте живи и здрави. Това не е важно. Това е чисто нов този самолет, Кочо. Този самолет е от чисто новите. Виж какво става тук. Виж, на всяка седалка монитор. Виж. Се носи в интернет цяла. Привет, Йордане. Поздрави за Оризо също. Моя братовчет Галин. Привет, патроне. Ето е братовчелек, с жената пътуваме малко за Дубай. Малко да се позабавляме. То не може само работа. Не знам, приятели, не знам в Дубай дали ще мога да се включвам на живо там, понеже трябва да имам някаква карта, пак аз не знам как се сменя. И най-вероятно само клипчета мога да качам от време на време. И ако успея по някакъв начин да намеря Wi-Fi някъде си в центъра там, и възможно е да направя някакво включване, ама което ми съмнява много. Значи, слава на Бога, избрахме си много богати програми в Дубай. Ще ви покажа
клипчета, най-високата кола в света. Ще има клипчета как сме на сафарито. Ще имаме клипчета как сме на яхта с вечеря, с изглед към Персийския залив. Там ще плажуваме към най-скъпия хотел в света по Шавара. Там ще ходим. Ама нека живи и здрави да пристигнем там, пък ще го уредим. Айде, Кучо, стягай се до година с твоята женичка и да идваме. Да, бе, да. Приятели, сега е 4:03. Ушки им дават го 4:10 да излита самолета, ама не вярвам. Сигурно 4:30 ще излита. Ама да видим там какво ще стане. Важното да се забавляваме. Не мога да опиша емоцията, ето изпитвам сега. Просто това е една сбъдната мечта. Пожелавам всеки един да се сбъдне своята мечта. Благодаря ти, Елена. Пожелавам ви все сърце и вие да посещавате така дестинация. Господ здраве да ви дава. Всички приятели, всички войни. Тук има някакви картники на Дубай. Това е реклама на Дубай от самолета. Айде, приятели, наистина ще прекратя лайфа, че всеки момент ще се подготвяме на полосата, да излитаме. Мога да ви пожелая, бъдете живи и здрави, Господа ви благослови. Очаквайте продължение.